Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега Росен Данев изпраща един въпрос, който е много далеч от света на Формула 1, или всъщност може би не чак толкова далеч. След като е изгледал ревюто на Audi Q8, което направихме наскоро, тъй като той самия притежател на Mazda, се интересува дали новата 48-волтова мал хибридна система на Audi всъщност не копира в голяма степен и луп системата на Mazda. В някаква степен има връзка между тези нови интересни технологии в модерните автомобили от Формула 1, но връзката е много малка. Всъщност не можем изобщо да кажем, че 48-волтовите хибридни системи изобщо копират онова, което има в Mazda. Като основната разлика, която трябва да отбележим, е следната. При Mazda просто има един кондензатор, който генерира електрическа енергия при спиране, и енергията от този кондензатор се използва за поддържане на системите, примерно таблото или фаровете, в моментите, в които автомобилът е спрял на светофара и изчаква. В следващия момент, в който всичко отново се стартира, системата работи по един съвършено познат начин, като примерно, мисля си, че беше 24-волтова, а всички останали съпътстващи системи са 12-волтова. Докато при Audi това вече е трето поколение подобна 48-волтова система. Говорим за хибридна система, чиято работа е свързана с стартър генератора. Просто при тях 48-волтовата система се оказва много успешна, затова при потеглянето на автомобила да бъде използвана тази вече генерирана енергия. Освен това, в предходното поколение още, пак чрез електрическа енергия, примерно се поддържаше работата на турбокомпресора, така че да няма турбодупка, да се поддържа едно ниво на налягане на работата в входните колектори и така нататък. Така че въобще няма как да говорим, че има копиране на тези нови 48-волтови мал хибридни системи спрямо онова, което имаше при Mazda. При Mazda просто има един много ефективен, много добре работещ кондензатор, който действително помага много в това да се пести гориво, да се пести електрическа енергия, да не се използва енергията от акумулатора. Но при новите 48-волтови системи вече говорим за съвсем друга хибридна технология. При Mazda няма този хибриден елемент, няма пряка връзка с самото движение на автомобила, както е при Audi Q8 и изобщо доста голяма част от аналозите на този тип автомобили, което става. Впрочем, модерно Рено имат подобна система, Мерцедес имат подобна система, тъй че стъпката там е в съвсем различна посока. Благодаря на Росен за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.